Здравей! 21-дневно предизвикателство. Искаш ли да отслабнеш без гладуване? Всъщност, и аз имах проблем с това, преди да открия този нов начин. Аз съм Емилия Милушева, водещ треньор по здравословно хранене. През последните 8 години съм променила живота на стотици хора, променили храненето си, преминали през обучителните предизвикателства, които организирам. И преди да продължа, искам да ти кажа, че това видео няма да ти даде магическото хапче, с което ще решиш всичките си проблеми, свързани с постигането на по-добра визия, самочувствие за един ден. Преди да ти кажа как да се справиш с този проблем, искам да знаеш, че те разбирам. Постоянно си на диети, потиш се във фитнеса и всичко без никакъв или минимален резултат. Скоро след като си започнал диета, губиш мотивация и все по-често отваряш хладилника да хапнеш нещо, скриш ум дори от себе си. Така постепенно, нарушавайки, по-малко ти губиш дори малкия резултат и неусетно се връщаш към старите си навици, които сте докарали до тук. Откъде знам това ли? Нещо подобно се случи с мен. Да, това състояние ми е до болка познато. Голяма част от живота ми мина по този начин. Всеки месец започвах поредната успешна, в кавички, диета. Мразех да се гледам в огледалото, мразех да ходя по магазините, не се харесвах и бях отчаяна. Проблемите ми с теглото бяха започнали още от детските ми години. Драстичните диети доведоха до здравословни проблеми, срив на имунната система и това вече беше сериозен проблем за мен. Постоянно боледувах от грип, тъпчиха ме с антибиотици, които вече дори не ми действаха. И всичко се промени, когато попаднах при треньор по хранене. Включих се в предизвикателство за промяна на хранителни навици. Разбира се, отначало не ми се вярваше, но само след 10 дни аз видях поразителни резултати. Това беше като магическо преобразуване. И то без глад, яде се по 5 пъти, правят се леки тренировки, обучаваш се на здравословни хранителни навици, имаш обучителни видеа, които ти отварят очите за най-важните неща за храненето. Беше ми изготвен хранителен режим, а също и леки тренировки. Научих се да пия доста вода. И така, благодарение на моя треньор по хранене, режима, който спазвах е с помощта на продуктите на Herbalife, аз постигнах регулиране на теглото си, започнах да се храня редовно, да не гладувам и да нямам постоянно йо-йо ефект. Сега се чувствам здрава, енергична и най-важното, не боледувам постоянно. Имунната ми система доста се подобри. Така аз се промених. И вече толкова години поддържам новия си начин на живот и хранене. Чувствам се невероятно, имам самочувствие, харесвам се. И сега и аз помагам на стотици хора да имат резултат, какъвто те искат. Искаш ли и ти да си един от тях? През тези години преминах през много обучения, както в България, така и в чужбина. И сега искам да ти подам ръка и да помогна и на теб. А сега си представи как ти също постигаш мечтаната форма и вече не се чудиш какво да облечеш всяка сутрин, защото всичко изглежда страхотно. Това автоматично повишава самочувствието ти. Близките ти започват да гледат на теб като стълб на увереността. В работата си много по-продуктивен и най-вече ефективен. Изпълнен си с енергия през целия ден. За да ти помогна да постигнеш всичко това и да избягаш от проблема, който имаш, нека ти обясня първо защо имаш този проблем. Причината е лошите хранителни навици, нередовно хранене, недостатъчно пиене на вода, недостиг на белтъчини и други ценни вещества в храната. Лошо качествената храна, липса на двигателна активност, недостатъчно сън и почивка. Как мога да ти помогна ли? Ще намериш решение в 21-дневното предизвикателство. Онлайн предизвикателство в затворена Фейсбук група.
В нея ще намериш още хора, които имат сходни цели като теб. Ще намериш видеообучение от топ лекар в света. Ще имаш възможност да тренираш в домашни условия чрез видеотренировки. Ще имаш на разположение личен треньор, който ще ти дава подкрепа и мотивация и подробен хранителен режим. И още интересни неща в групата, където ще получиш подкрепа и мотивация. И тъй като те разбирам напълно, защото някога и аз бях в същото положение като теб, искам да ти помогна, като ти предложа възможност да се включиш в предизвикателството. По време на него ще ти помогна да направиш пълен детокс на тялото, да свалиш 1 или 2 размера дрехи, да приемеш новия режим на хранене и той да се превърне в навик. Ще започнеш да спортуваш, ако досега не си. Натисни бутона за безплатна консултация сега, защото местата са ограничени и не всеки ще се класира. Побързай! Натисни бутона под това видео и попълни формата с въпроси на следващата стъпка, като си избереш дата и час за консултация и ги запази. 100% е без риск за теб, консултацията е напълно безплатна. Единствено трябва да инвестираш малко от времето си, за да видиш дали това ще работи и за теб. Отново ти напомням. Запиши се за безплатна консултация сега. Натисни бутона под това видео и попълни формата с въпроси на следващата стъпка, като си избереш дата и час за консултация и ги запази.